И здравейте и добре дошли в канала PowerPoint за начинаещи с мен Тео. В този видеоурок ще ви покажа как лесно да създадем първата си презентация стъпка по стъпка. Готови ли сте да започваме? Първото нещо, което да направим е да отворим нашия PowerPoint. След като отворим нашия PowerPoint, ни излизат няколко теми. Натискаме първото, което е един обикновен бял лист. И това е нашата начална заглавна страница. Сега ще ви покажа как да си създадем нов слайд. В горното меню, което е в Home, имаме иконата, която е New Slide. Чрез натискане на ляво копче правим нов слайд, който нов слайд може да бъде в различни разновидности. След като натиснем това бутонче надолу, ни излизат видовете слайдове, които мога да направим. Като може да са текст, две колонки, текст и снимка и така нататък. Сега ще ви покажа, ако искаме да си сложиме текст където и да било, влизаме в горното меню и натискаме Insert. След като натиснем Insert, отиваме на Textbox. Натискаме и където решим, ето примерно тук, може да си направим поле за писане и може да пишем примерно здравей. Друго нещо, което мога да ви покажа в началната страница е примерно да напишеме здравейте от мен Тео, примерно. Това ще ни е заглавията на нашата презентация. И долу може да допишеме някаква допълнителна информация, като например университет, клас за училище и така нататък. Ако ви е било полезно това видео, може да се абонирате за мен и да очаквате още нови и нови клипчета за напред.